ангажираността на младите зависи от това, всеки сам за себе си колко смята, че го интересува и колко е важно за него гласа му да бъде чут. Смятам, че Европейският съюз понякога взима решения, които не са съобразени с политическата обстановка и социалната среда в отделните страни, които са членове на Европейския съюз. Липсват източници, които Европейски съюз може да ползва, за да стимулира младите да гласуват. Вашият вод е ценен. Бъди различен. Не бъди безразличен. Участвай в избора на Европейски парламент. Да, ще гласувам. Според мен е важно, защото ние всички като част от обществото трябва да имаме своя принос. Трябва активно да участваме. Ще гласувам. Важно е да се гласува, защото в крайна сметка младите трябва да бъдат ангажирани в работата на страната ни в Европейския съюз. Ще гласувам за Европейски парламент по простата причина, че просто трябва да се използвам правото на глас. Ще гласувам за Европейски парламент, тъй като смятам, че е важно младите да участват в взимането на политиките и оформянето на законодателството на Европейския съюз. Тъй като имам право да гласувам едва от миналата година и не мисля, че още съм достатъчно компетентен по темата, мисля, че тази година мога да пропусна, но след 4 години, когато имам повече какво да кажа в сферата и съм по-запознат, знам, че мога да взема правилното за мен решение. Свежите съвременни виждания и идеи трябва да бъдат въведени и по някакъв начин да усъвременят старите положени основи. Здравеопазването според мен е изключително важно да бъде приоритетна политика, тъй като то трябва да бъде унифицирано уеднаквено за всички членки на Европейския съюз, за да може да има равенство. Младите трябва да бъдат информирани от Европейския съюз, какви са ползите, как младите могат да допренесат към Европейския съюз с нови идеи, с иновации. Приоритет трябва да са политиките, които са свързани с младите хора, иновациите и социалните въпроси. Мисля, че Европейския съюз може да ползва източници и медии, които на новото поколение използва ежедневно, просто защото аз като част от това поколение не съм срещал нито едно видео, нито една реклама, която да ми привлече интереса и съответно да ме накара да се заинтересувам малко повече към политиката.